Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Няма как Ангел Джамбазки да е мой опонент. Това заяви Волен Сидоров в предаването Неделник. Националистът заяви, че рейтингът на ВМРО е изкуствено раздуван от така наречените социологически агенции и също така, че ГЕРБ ще паднат от власт в момента, в който се опитат отново да стъпчат партия Атака. Аз тук бих уточнил, че аз не ми е пряк противник Джамбазки. Той не може да ми бъде противник, защото нито има моите години опит или пък идеология. Той е един дребен продукт на една измамна партия, която е взела с измама името ВМРО, взела е с измама имотите на македонските братства и ги е присвоила чрез фондация и играе, спекулира с това. Какво точно представлява ВМРО? Ти мисля, че го разглеждаш в твоите предаване, последователно. Мен противник не ми е Джамбазки. Тук става дума за една система, която обработва хората и която предначертава кой ще бъде първи, кой втори, кой трети и четвърти. И в това предначертава, т.е. така наречената социология, която всъщност са едни поръчкови агенции, Marketlinks. Какво представлява Marketlinks? И това е агенцията на Румяна Бъчварова. Една изключително, как да кажа, поръчкова дама, която за нея можем цяло предаване да направим за това как се превиши правата и като вътрешен министър в случая с Нафтис. Аз там съм започнал съдебни дела и ще осъдя, въпреки че пратиха посланик в Израел. И ще върнем от там, ще осъдя. Алфа Ресърч, една поръчкова агенция, която точеше огромни пари от БНТ, от нашите пари, години наред. И аз няколко пъти задавам въпрос към ръководство на БНТ. Какъв е договора с Алфа Ресърч? Колко са парите? Не ми отговориха. Последното писмо от Кошлуков беше, че не можем да отговорим на този въпрос, защото не можем да отговорим. Така, тайна. Другите агенции са Тренд. Какво представлява Тренд? Това е една агенция, която е нова и абсолютно поръчкова агенция в малкото джобче на ГЕРБ. В момента ГЕРБ, партия ГЕРБ, провежда една изключително некоректна, бих казал, подла политика, в която раздуват ВМРО, защото така е казано от Западно посолство. Приключват другите патриотични партии и най-после тяхната мечта, защото ГЕРБ беше създадена през 2006 година с идеята да занули Атак. Трябваха им цели 10 години да го направят, което дава отговор на въпроса колко все пак сме жилави и устойчиви. Цели 10 години, целият ресурс на държавата, управление, те не слязоха от управлението, им трябваха и още не са ни занулили. И няма да го направят. Сега аз им прогнозирам от тук, от това студио, че ГЕРБ ще падне от вас в момента, в който стъпча Атака, в който са решили, че стъпват Атака, защото това е тяхна стара вътрешна мечта. Те са много лицемерни, когато говори с тях, те казват да, вие така. Но в същото време никога не са ни харесвали, обичали. Те са искали ние да изчезнем от политическата сцена. Още от 2006. Но сега сме 2019. Ще станат близо 15 години, 14-15 години, откакто те искат да ни заличат. И аз сега им казвам ясно, като човек, който има опит, има и прозрението, има и виждането, че в момента, в който изчезне Атака, ГЕРБ не само няма да съществува, а с гръм и трясък ще се провали и след което ще плаща много тежка цена за това какво са правили, защото те са правили и доста лоши неща. Те си го знаят, между другото. Да. И затова знаят, че Атака им пречи. Такива като ВМРО, да, могат да си ги носят на ръце, могат да си ги дондуркат и поставят, нали, в позиции, защото те са им удобни. Те са като барбароните, приемат формата, която им дадеш. Купуването и продаването на гласове е престъпление.